Здравейте всички и добре дошли на моята АБШОК FIFA 16 Web App Pack Opening. Чакво бак ми се паднал, очевидно, шкихна и сега. Майка ти дева. Тук някакви играчи ми са паднали, ама няма значение, защото те са... Елият ли? Ще има кемистър, ако го вкарам тук. Добре, няма значение, пак шкихна. Защото сега ще отваряме пакетите, Web App-а изглежда, я да видим какви играчи има. Фана, Франко, Конго, Фабиньо, искам да видя едни играчи. Фофана. Всеко Фофана. Има ли такъв играч? Няма. Добре, сета. Така, нека да започваме, отваряме първо All Players Pack. Да видим какво ще се падне. Само играчи има тук вътре. Раги. Епа, ти майката. Алекс, Пепе, Симоне Пепе и Андрея Раги. Джо Скарс, О'Брайан. Това в четвърта дивизия на Англия. Лутън имат сребърен. Епа, ти майката. Добре. Не. Може ли да трейдваме? Може бе. Защо питам? Дъган. Send to transfer list. Auto assign all. Което ще рече. Добре, не, нещо стана, ама. Добре, те са тука. Добре, ще го измислиме това. Чай си да отворя пакетите. Не, ще отвориме точно така. Ето Gold Gift пакета сега, защото той е малък с Hogger и някакви екипчета вътре. За какво ми се запуши носа, не знам. Но в най-тъпия му възможен момент успя да се запуши Мендии, Мурио и Джемерсон. Даже не знам какъв е това. Добре. Голд пакета. Няма да го скипвам. Шурле! И Мурио за втори път. То Мурио ще го продам. Със сигурност. Шурле, Сенто трансфер лист и Мурио. Оп, някой клъвна. Оп, чакай. Сенто трансфер лист и Store All in Club. И сега за All Player пака да видим последния пакет. Какво ще ми се падне? Джак. Колба, хубавото е, че та него е. Мога да се продава Търнбул. Очевидно са вдигнали рейтинга на играчите в на играчите в долните дивизии на Англия, защото определено са доста по... Изглежда като цяло яко, не знам за вас, но мене ме кефи. Яки екипчета имам тук някакви. Топка друга нямам и друг стадион нямам. 16 септември ще бъде... Какво? Фактически утре. Добре, сета. Ако ви е харесало, ако искате да ви покажа как ще започна там, нали, какъв трейдинг, какво нещо ще правя, мога да харесате в коментарите. Да постите в коментарите нещо от този род. Надявам се, че епизодът ви е харесал. Ако ви е харесал, знаете, през дърто коментирате, харесате, абонирайте се. Ще се видим в следващия епизод. Чао!